случайни контакти с отвъдното. Някои изследователи са проучили и написаното за виденията в последния час преди смъртта. Пациенти, намиращи се на крачка от смъртта, често виждат появата на покойници, дошли да ги посрещнат и отведат от другата страна. Още в началото на метапсихическите търсения се съобщава за няколко любопитни случаи, когато умиращите са виждали приближаването на техен приятел, за чиято смърт още не са знаели. Най-важните открития са направени през 60-те и 70-те години, когато доктор Карлис Озис от Обществото за метапсихически изследвания наблюдава случаи на умиращи, които си отиват от този свят в добро душевно здраве и без прилагането на влияещи на психиката медикаменти. След това, заедно с колегата си Ерлендър Харалдсон от университета в Рейкявик, Исландия, той доказва, че виденията в последния час не зависят от културата на умиращия. Същественото в откритията им е, че за пореден път доказват, че субективният контакт с отвъдното, осъществен чрез сънища, видения или усетено чуждо присъствие, не може да бъде обяснен с никакви известни на психологията механизми на съзнанието. Но дори доктор Озис признава, че тези случаи не могат да се приемат за неопровержимо доказателство за живот след смъртта. При тях може би се осъществяват някакви неизвестни досега психологически процеси. Затова той продължил с изследване на появите на други лица в виденията, надявайки се в тях да намери доказателство за живот след смъртта. Случаят, с който най-много се гордее, е изключително сложен. Озис го разказва на 26-та годишна среща на Асоциацията за парапсихология, състояла се в университета Фейрлей Дикинсън през 1983 година. Доктор Озис започва речта си с уточнението, че не всички появи на хора във виденията са резултат на един и същ метапсихически процес. И по други поводи съм казвал, че тези появи стават много по-плътни и обясними, ако ги тълкуваме по-отделно, всяка сама за себе си, а не ги разглеждаме общо, като явления, притежаващи обща природа. И продължава. Случаят, който ще ви разкажа, е образец за тип поява, при която появяващият се изпълнява много точни задачи. Касаяло се за много смела намеса, предизвикана от някакво модно за момента твърдение на парапсихолози, противници на теорията за живота след смъртта. Участващите в историята лица държали анонимността им да бъде гарантирана, затова доктор Озис променил имената им. Събитията започнали със смъртта на около 50 годишен бизнесмен, наречен Лесли, женен, баща на три деца. Друго участващо в историята лице бил синът му Ръсти, починал като дете 18 месеца по-рано. Лесли се споминал през 1982 година при въздушна злополука. Пилотираният от него туристически самолет се разбил някъде в Южните щати, а причините за злополуката така и не били изяснени. На следващия ден известили семейството. Освен скръбта, те трябвало да внимават и за майката на Лесли, Марч, която била доста възрастна и не била добре със здравето. Смятали, че няма да преживее шока от смъртта на сина си. Тази тяхна тревога споделяла и една тяхна приятелка. Тъй като била силно вярваща, тя помолила собствената си майка, връзничка на възрастната дама, да се моли за душата й. Жената знаела, че майката на Лесли е по-скоро материалистка и не вярва нито в метапсихическите явления, нито пък в какъвто и да било живот на душата, затова насочила молитвите си пряко към загиналия, молейки го да се яви на майка си като знак, че съществуването му продължава. Поискала и друго, да й се яви, хванал за ръка починалия си син.
жената споделила съдържанието на молитвите си единствено с съпруга си и започнала да се моли по 3 пъти на ден. Един ден, след като се понатрупали около 10 часа молитви, Марчи изведнъж се събудила в стаята си и видяла до леглото 2 души. Лесли стоеше там, споделила тя по-късно пред доктор Озис, и държеше бебето за ръка. До леглото гледаха се. Разбудих се напълно. Бяха доволни, щастливи, че пак са се намерили заедно. Недвусмислено ми показваха, че е така, и аз го почувствах. Ето още какво разказала на лекаря. Бяха напълно реални. Около тях обаче имаше нещо сиво, сива мъгла из цялата стая. Не можех да я пипна, но всичко беше сиво. Но те бяха напълно реални и двамата. В стаята цареше полумрак. Светлината на уличните лампи минаваше през шторите, но не се нуждаех от повече светлина, за да ги виждам. Движението покрай къщата е много оживено. По всяко време минават автобуси и камиони. Но в този миг не се чуваше никакъв шум. Нищо друго не съществуваше, сякаш целият свят бе спрял. И в него стояхме само ние тримата. Имах чувството, че ми вдъхваха живот. Той ми връщаше живота. Това е най-силното ми усещане. Никога, ама наистина никога не ще го забравя. Никога преди не съм усещала подобно нещо. Никога повече след това не го усетих. Струва ми се, че бяха дошли, за да ми вдъхнат спокойствие. И наистина много ми помогнаха. Още не съм се оправила съвсем от скръбта, но все пак я преживях. Преживях най-тежките моменти, когато ми се искаше да сложа край на живота си, толкова бях потисната. Опитах се да ги задържа и те си тръгнаха. Смалиха се и изчезнаха. Но госпожа Марч не е единствената посетена от призраци през тази нощ. Една племенница на Лесли, 6-годишно момиченце, живеещо на около 150 км от дома на Марч, което знаело, че чичо му е загинал, го видяло да се появява в стаята 3 часа преди появата му при Марч. Впоследствие момиченцето разказало на доктор Озис, че се събудило и видяло някакъв облак в стаята. В него стояха Лесли и Ръсти, държаха се за ръка. Изглеждаха нормално. Наистина беше той, Лесли. Интересно е да отбележим, че молещата се жена изобщо не била споменавала момиченцето в молитвите си. Нещо повече, тя изобщо не знаела, че Лесли има племенници. Доктор Озис смята, че хипотезата за екстрасензорната перцепция е неприложима в този случай, тъй като налице е доста значително разминаване във времето. Марч реагира на така нареченото телепатично послание много часове след като той било изпратено. Необичайно е и друго, как момиченцето, което изобщо не е познавало молещата се жена, би получило телепатично съобщение от нея. Не можем да допуснем, че пралелята го е изпратила, та нали Марч вижда сина и внука си няколко часа по-късно, пък и отношенията и с детето не били чак толкова близки. След като представил случая пред Асоциацията за парапсихология, доктор Озис прави следното заключение и предупреждение. Само от един изолиран случай не може да се съди за живота след смъртта. Различните изследователи интерпретират данните по различен начин, в зависимост от начина си на мислене. Все пак ми се струва, че в този случай не можем да отречем, че появата на починалите не е статично, лишено от съзнателност, видение. Нещо много по-мощно и съвсем определено стои зад този случай. В заключение можем да кажем, че в момента, когато парапсихологията е на прага на втория век от съществуването си, изследователите, посветили се на изучаването на проблемите за живот след смъртта, като че отново се озовават в началната точка. Те пак се занимават с проявленията на непознати явления, ровят и с проблемите на медиумността, на излизанията извън физическото тяло, на виденията в последния час и по време на временна смърт и всичко това с надеждата да се докаже безсмъртието на човека.